Чакай. Изчакай. Става. Ало, Ели? Ами, сто точно ме звъниш, когато с мама имаме важна работа да снимаме едно нещо. Ами защото те да знам аз кога да ви звъна. Еми, айде, малко поизчакай да си свършим работата някъде. Като свършим работата, ще ти кажеш да изчакаш, да не затваряш телефона, защото после няма да мога да ти се обадам, така че... Да не го затварям. Да, не. Така да стоим. Добре? Да изчакаш. Добре. Добре, айде. Мамо, тя ще изчака, като си свършим работата и после ще... Спокойно, аз вече и казах, тя ще знае. Хубаво отсветявам, нали?